Ехо, привет, сладурки! Включвам се с този лайв, защото днес искам да си поговорим малко за 10 съвета за грижа за очите и за околоочната зона. Грижата за очите е любов и внимание. Нашите очи са прозорец към душата и заслужават наистина най-добрата грижа. Днес ще ви представя 10 съвета, които ще ви помогнат да поддържате очите и зоната около тях здрави и красиви. С тези съвети и с продукти от Nu Skin, повярвайте ми, ще постигнете наистина блестящи резултати. Първият съвет, който искам да ви дам, е внимателно да почиствате ежедневно зоната около очите. Като първа стъпка към здрави очи е правилното почистване. Аз ви съветвам в този случай, ако разбира се имате устройството ageLOC Lumi Spa IO, да използвате приставката за околоочния контур Lumi Spa IO Accent заедно с кремчето за очи ageLOC Lumi Spa Ideal Eyes. Това е един страхотен комплект за грижа за околоочната зона. Той нежно премахва замърсяванията и грима от зоната около очите, като оставя кожата освежена и подмладена. Вторият съвет, който искам да ви дам, е да използвате подходящи серуми за заглаждане на бръчките. Зоната около очите, знаете, че е изключително деликатна и тя е първата зона по лицето ни, която показва признаците на стареене. Появяват се така наречените мимически бръчки. С ето това кремче True Face Line Corrector от Nu Skin, той е просто, как да ви го кажа, един идеален продукт за изглаждане на фините линии и бръчките, като поддържа кожата ни млада и еластична. Съвет номер 3. Хидратацията е ключът към здравата кожа. Нанасяйте редовно Nutricential Eye Love Bright Eyes около очите, за да ги поддържате хидратирани и свежи през целия ден. Съвет номер 4. Носете слънцезащитни очила, когато излизате навън. Излагането на слънце може допълнително да увреди кожата около очите и да доведе до появата на бръчки. Носете слънцезащитни очила, препоръчително с UV защита, за да предпазите по този начин очите си. Съвет номер 5. Прилагайте масажи около очите. Може да го правите с пръсти, може да го правите, разбира се, и с специално създадени за тази цел уречета. Но леките масажи с върха на пръстите около очите стимулират кръвообращението и намаляват пукналостта. Използвайте продукти като преди малко ви показах Lumi Spa IO Accent за по-ефективни резултати. Точно за този съвет бихте могли да напръскате леко, да речем, с напка Moisture Mist с пръстите си, да нанесете спрея около очите, за да не е все пак на суха кожа. Масажа е наистина доста приятен. Другото, което мога да ви посветвам под формата на съвет номер 6, това е да спинкате достатъчно. Липсата на сън, мили момичета, се отразява моментално на очите. Първото нещо, което забелязваме, това естествено са тъмните кръгове. Уверете се, че спите поне 7-8 часа на нощ, за да поддържате кожата около очите си. Призорът съм отворен. За да поддържате кожата около очите си свежа и отпочинала. Съвет номер 7. Хора, много ви се моля, пийте много вода. Особено е сега в тия жери лятно време. Водата помага да поддържаме кожата си хидратирана отвътре. Пийте поне 8 чаши вода на ден.
и някой се сети да ми звъни. Няма да вдигна. После ще обърна внимание. Пийте поне по 8 чаши вода на ден за кожата си здрава, хидратирана и очичките ви да изглеждат добре. Добро утро. Емко стана и сега се чуми какво да прави. Така, продължаваме нататък. Съвет номер 8. Избягвайте търкането на очите. Триенето на очите, мили момичета, може да причини раздразнение и да увреди деликатната кожа около тях. Ако усещате някакъв дискомфорт, използвайте охладителен компрес или капки за очи. Съвет номер 9. Хранете се здравословно. Храните, които са богати на антиоксиданти, витамини и минерали, като например плодове и зеленчуци, поддържат кожата около очите здрава и млада. Консумирайте повече моркови, спанак и авокадо. И съвет номер 10. След него ще ви демонстрирам как може да използвате продуктите, за които говорим. Съвет номер 10 е да не забравяте да посещавате редовно офталмолог. Профилактичните прегледи при офталмолога са важни за поддържане на доброто здраве на очите. Не пропускайте редовните прегледи при тези специалисти, за да предотвратите евентуални проблеми. Грижете се за вашите очи и ги поддържайте здрави и красиви с продуктите на New Skin и с качествен начин на живота. Действайте сега. Не чакайте, започнете още днес с грижите за вашите красиви очи. Опитайте True Face Line Corrector, Nutricential I Love Bright Eyes и LumiSpa Accent и LumiSpa Ideal Eyes керхита. Усетете разликата и се насладете на резултатите. А както споменах преди малко, искам да ви покажа и как се употребяват тези продукти. Нека да започнем с True Face Line коректора. Значи, True Face Line коректора е усъвършенстван серум, който е предназначен да изглади фините линии и бръчки, като осигурява по-младежки и свеж вид на кожата. Продуктът съдържа мощни пептиди, които стимулират производството на колаген и еластин, основните компоненти за здравината и еластичността на нашата кожа. Основните съставки в този крем са пептиди. Пептидите стимулират производството на колаген и еластин, което води съответно до намаляне на признаците на стареене или по-просто казано намаляне на бръчките. Също така съдържа и, сега ще прочета, защото ми е малко трудничко да го запомня, палмитойл, олигопептиде и също така палмитойл тетрапептиде 7. Така, това, мили мои, е комплекс, който помага за изглаждане на кожата и намаляване на признаците на стареене. Какви са предимствата от употребата на този продукт? Освен, че намалява фините линии и бръчки, той подобрява текстурата и еластичността на кожата и е подходящ, забележете, за всеки тип кожа. Начинът на употреба е изключително лесен. Така, нанася се сутрин и вечер върху почистена кожа. Аз вече съм си почистила лицето с LumiSpa и се фокусирам върху зоните с фини линии и бръчки, които, разбира се, не са само около очите. Така, ето вижте аз какво правя за околоочната зона. Сега без огледалото не съм си го взела, ще ми бъде малко трудно. Не виждам точно какво количество нанасям. Така, също нанасям и ето тук на челото, където имам фини линии. Ето тук на тези бръчици и също малко около устата. Така. Тези от вас,
които не притежават устройството Galvanic Spa, могат да си използват True Face Line коректора самостоятелно. Ако го правите самостоятелно, моят съвет е просто да разтърквате с кръгови движения и съвсем лек натиск, за да може фактически активните съставки по-бързо да се усвоят от кожата. Така. Пак се звъни. След малко ще прекъсна, но ще го възобновя и ще изчакам. Или просто ще изключа от лаптопа. Така. И това е Agelock Galvanic Spa, мултифункционалното устройство, което има 4 приставки. Една от тях е точно за околоочната зона и работи именно с True Face Line коректора. Работи на трета програма с този продукт. Така. И започваме да третираме там, където сме нанесли самия продукт. Цялата процедура трае около 5 минути с лек натиск и тук, разбира се, около зоната на очите. Няма да правя пълна серия в момента, защото 5 минути да ме гледате как се търкам, може би най-вероятно няма да ви бъде интересно. Искам само да ви кажа, че устройството не бива да се отделя от кожата, тъй като се прекъсва цикъла. Дори да минете през някое сухо местенце, изобщо това не е никакъв проблем. Другото, което бих искала да кажа е, че хубаво е да намокрите ръката, с която държите устройството, за да може да има пълен контакт и то да се свърши работата така, както трябва. Изобщо не се усеща нищо, въпреки че устройството работи на принципа на галваничния ток. Някои хора ги е страх от това. Искам също да допълня, че това устройство не бива да се използва от хора, които са алергични към метал, имат, да речем, сложен стенд, или пък от жени, които са бременни. Не бива да го използвате, тъй като може да ви навреди. Ако имате някои от тези проблеми, просто си използвайте кремчето самостоятелно. Кажи, мама. Така, добре. Както казах, няма да правя пълния цикъл на процедурата. Изключвам си устройството и ще довърша ето така да ви покажа кръгови движения с лек натиск. Разбира се, в зоната около очите трябва да сме доста по-внимателни и избягвайте кремчето да ви влиза в очичките. Аз съм виждала на мои клиентки просто изумителни резултати, особено на една мацка от Великобритания. Беше правила процедура с устройството на мъжа си и наистина резултати са така да ви станат очите, честно ви казвам. Но пък в крайна сметка, ако искаме, нали, наистина да използваме качествени продукти, трябва да заложим съответно и на нещо, което работи доказано. Аз съм ви показвала неведнъж мои резултати на мои колежки, на клиентки. Наистина продуктите, аз използвам тези продукти вече почти 4 години и съм супер доволна. Така, слагам го на една страна галваника с True Face и продължаваме с
кремчето за очи от биоадаптивната серия Nutricential. Това е крема I Love Bright Eyes. Той е луксозен крем за очи, който осигурява интензивна хидратация и освежава околоочната зона. Този продукт, ето да ви го покажа така малко по-отблизо, този продукт помага за намаляване на тъмните кръгове и подпухналостта, като оставя кожата свежа и сияйна. Основните му съставки са масло от шия и масло от джожоба, които интензивно хидратират и подхранват кожата ни. Също така екстракт от водорасли, който пък помага за успокояване на кожата и намаляване на самата подпухналост. И да не забравяме пептидния комплекс, който пък намалява тъмните кръгове и подпухналостта. Какви са предимствата от употребата на този околоочен крем? Осигурява дълготрайна хидратация, намалява тъмните кръгове и подпухналостта и оставя кожата около очите гладка и сияйна. Използва се изключително лесно. Той също се нанася сутрин и вечер. Малко количество от него ни е необходимо върху зоната на очите с нежни потупващи движения за по-бързо абсорбиране. Така, аз сега ще си направя един околоочен микс. Само да... Предния път, когато ви правих демонстрация, много излезе. Да видим сега. Така. Добре. Толкова е достатъчно. По принцип всички продукти, които Nu Skin произвежда, са супер икономични и парите, които даваме за тези продукти, мога да ви кажа, че са нищо в сравнение с това колко време използваме един продукт. Така, както ви казах, потупващи движения, ето по този начин избягваме самите очи, да не влезе крема и трябва много хубаво да попие. Съветвам ви винаги, когато използвате някой продукт, да си измиете задължително след това ръцете, защото ще се случи примерно някой от вас да си бръкне в окото, я паднала мигла, я прашинка и вкарваме продукта и почва едно сълзене, затова много внимателно. Това се отнася не само за продуктите на Nu Skin, ами като цяло за всеки един продукт, който използваме, независимо на коя марка е. Така, добре. До тук имам вече два крема на очите си, но ми остава да ви обясня и как се използва акцента и съответно Ideal Eyes. Да, нека сега да си поговорим малко за тях двете. Lumi Spa Accent и Lumi Spa Ideal Eyes Eye Care Kit е иновативен комплект за грижа за очите, който включва специалният накрайник на Lumi Spa Eye акцента. Ето я и приставката. Изглежда по този начин. И кремчето Agelock Ideal Eyes. Този комплект, момичета, е създаден за дълбоко почистване и освежаване на зоната около очите, като същевременно подобрява кръвообращението и намаля признаците на стареене. Основните съставки в кремчето са Agelock комплекс. Това е една технология, която намаля видимите признаци на стареене към техния източник. И пептиден комплекс, който пък подобрява текстурата и еластичността на кожата. Предимствата от употребата на тези два продукта са дълбоко почистване и освежаване на зоната около очите, подобряване на кръвообращението и намаляне на подпухналостта, също така и намаляне на видимите признаци на стареене. Нека да ви обясня сега как се използва този комплект. Махаме основната приставка на лумито и слагаме, успешно обаче ще се изчака, и слагаме накрайника на Lumi Spa, ето по този начин. Това трябва да е в горната част. Съответно,
Нанасяме малко количество от крема. Ето така. Оп. Готово. Масажираме. Секунда само да си затворя капачката. Разнасяме кремчето ето така с тези масажни движения при изключено устройство. И след това го включваме. Оп! Не съм се закрепила добре. Секунда само. Така. По принцип Лумиспа разполага с разделителен сензор за 4 зони на почистване. И всяка от тези зони се третира по 30 секунди. Така че в рамките на 2 минути може да третирате и двете очи, т.е. по минутка на всяко ученце. Аз отново няма да губя време, просто искам да ви покажа как работи. Главата на акцента е също с силиконов накрайник, който съдържа сребърни иони и е антибактериална. Така че отново тази приставка с тази глава може да бъде използвана от цялото семейство. Така, тъй като доста напористо ме търсят, прекъсвам процедурата и само да кажа, завършвате с леко потупване, така както беше и с предишния крем. С тези продукти, мили дами, може да постигнете впечатляващи резултати и да се радвате на млада и сияйна кожа в околоочната зона. Надявам се това видео да ви е било полезно и да сте научили нещо повече. Ако имате някакви въпроси към продуктите, с радост ще отговоря на тях, оставете коментар. Сега ви оставям, за да видя какво се случва, защото толкова упорито ме търсят по месенджер. Чао, целувки!